Ама и стракате зъбите. Айде, какво ще правите? Няма. На, айде, ела, ела, дай, дай лапките, къде? Айде, зъби. Айде. Цуки. Айде, цуки. Глед, определено иска да го захапи. Ами играй според мен. Да, играй. Да, ама то се плаши момченецето. Няма сериозно. Ма хич ни пука и да я сръташ, ма хич ни пука. Няма, няма. Ти си заприличал на тон. Вижте си то, си то. Тя позира обаче, каква е ръка? Си! Гледай, растата са. Дикси! Ако искате да вземем все пак сега на... Виж